Осветлението заявява е готово. Давайте продукта. Ама аз имам Активия. Хареса ми, защото е натурална и полезна. Опитай и ти с предизвикателство и половина. Яш 14 дни и се убеди, че Активия помага по естествен начин. За разлика от обикновените кисели млека, само Активия съдържа бактерията Bifidosensis Actiregularis, която оцелява през стомаха в достатъчно количество и така помага за регулиране на нередовния стомах. Ако не усетиш ефекта, дано ще ти върне парите. Но ако си една от многото жени, които се убедиха, че Активия действа, събери още 7 пъпачки и ще получиш подарък от Avon. На това му викам предизвикателство и половина. Отлична форма съм. Да снимаме тогава. Активия.